Следващия матч е срещу Дарби Каунти. Ще го изиграеме. Ще стане малко дълъг епизода. Ще прощавате. То може па да ви харесва да е по-дълъг. Не се знае. И след това другия епизод ще бъде отделно на трансферите. Добър ден, приятели! Добър ден, добре дошли! Излизаме. Дерби срещу Дарби Каунти на техния стадион. Всичко е готово за тази битка. Изиграхме два добри матча. Първия завърши 0 на 0 с Сток Сити. Беше тежък матч. И следващия 6 на 1. Безкомпромисно, но не много лесно в началото за купата. И сега излизаме срещу Дарби Каунти. Дарби Каунти, който няма да ни е най-лесният матч. Три гола за последните три матча на Грабан. Луис Грабан, винаги следят него камерите. Той е нашия капитан, той е основният ни играч. Не е най-бързия, не е най-повратливия, но пък за сметка на това е много опитен и завършва атаките по най-добрия начин. Тяго Джао също съм много доволен от него. Благодаря на коментарите, които ми предложиха да го купя, тъй като за момента се справя отлично в защита. Имаме още някои играчи под наем, които за съжаление може и да си тръгнат следващия сезон. Не успяваме да ги привлечем, тъй като нямаме много пари. Ще видим какво ще направим на трансферния прозорец. Ето ги играчите на Дарби Каунти. Там не мога да ви кажа, че ми личи някое много известно име, което да ме застраши, така да се каже, но пък излизам с респект срещу тях и затова играя този матч. Не погледнах на кое място са, но все пак аз знам този отбор и не мисля, че ще е толкова лесно. Да, спомням си ги във Висшата лига, когато се провалиха, но ето ги нашите момчета. Излизаме с най-доброто, което разполагаме. Много мачове се натрупаха на някои от нашите. Изморени са вече, но нямаме какво да направим. Това е. Това е чемпионшип. Тежка лига, но който успее ще играе във Висшата лига. А тази награда не е за подценяване. Филип Цингернагел. Уилям Карвалю. Луис Грабан. Филип Цингернагел. Възможно сега за Филип Цингернагел. И гол! 1-0 в 12-та минута. 1-0 в 12-та минута за нашите Филип Цингернагел. Браво! Самостоятелна акция. Малко прегахвам на моменти. От малка гол, но излъга вратаря. 1-0 за Nottingham Forest. За момента нашия отбор върви добре. Много съм доволен, че привлекохме Филип Цингернагел, който беше под наем, защото е много важен за нас. Този трансфер беше задължителен. Не знам другите, които са под наем, дали са толкова важни, но този трансфер беше много важен. Добре бе! Точно това е на местите във защита. Хайде, Алекс Майтън! Подавай! Улис Грабан, 2-0! 37-ма минута. Браво! Определено матча си го направихме лесен. С 102-ри гол. Ето го това настоятелно действие на Алекс Майтън. Затова ви казвам, че този играч е много важен за нас. Не знам за Мартин Минчев, но Алекс Майтън е много важен за нас. Мартин Минчев все още не знам дали ще го привлечеме. Не знам с какви пари разполагаме. Ще разберем в следващия епизод. Можем и да го привлечеме. Но по принцип ни трябва още по-опитен играч, още по-опитен нападател. Имаме около 5 милиона и половина, 6 милиона и с тях трябва да купиме максимално добра конкуренция на Луис Грабан.
Или пък играч, който да играе зад него, но да е достатъчно бърз и повратлив. Не зная кой да бъде, наистина. Много от вас ми пишеха за Даниел Стърич, но Стърич е първо много по-скъп, с голяма и висока заплата. Второ, контуза се често и трето, възрастта на нас ни трябват по-млади футболисти. Ние градим отбор. Да, казвам ви за опитен играч, който ни е нужен за висшата лига. 27, 28, дори до 30, но Дани Стърич е стъклен играч. Често се контузва. Дарби Каунти се поукопитва и това ще бъде гол. 1-2. Няма да е лесно. Забравете. Автогол на Тиаго Джало, но той се опита да се намеси. Не би го винил в случая. Много, много трудно става. Трябва да се концентрира максимално, за да не допусне и втори гол. 2-0 се вършат лесно. 2 гола. Трябва да вкараме трети, за да ги матираме. Луис Грабан, ще му стигне ли скоростта? Ще успее ли? Ще успее, разбира се. Той е страхотен. 60-та минута. 3-1 за Nottingham Forest. Няма как да го продам този играч. С опита си той просто успява. Не е най-бързия, но тук виждате как с опит запази топката, когато вече беше почти настигнат и простреля вратара на Дарби Каунти. 3-1. Смени. Макс Лоу е много изморен. Бонг ще влезе на негово място. Ще сменим и Филип Цингер Нагел, Джо Уоли ще влезе и накрая, в края на срещата, ще сменим Луис Грабан, за да получи овации от нашите пропътували фенове. Филип Цингер Нагел, възможност за Филип Цингер Нагел! Ще вкара и той четвърти гол, но не! Спасяване на вратаря на Дарби. Смени! Хайде, сега да видим дали другите играчи ще се справят. Задържаме топката по най-добрия начин, контролираме матча в момента. Хо-хо! Колко е добър Алекс Майтън! Време е да сменим и Луис Грабан. На негово място ще влезе Уайлд Тейлър, който аз искам да продам. Но нямам оферти за него. Преди имах и мислех, че не е нужно да го продавам, но сега си мисля, че ще е важно да го продам. Защото ни трябват пари, за да привлечем още играчи. А кои да бъдат тези играчи? Може да пишете в коментарите. Възможно сега за 3-2 не успяха домакините. О, жълт картон. Може да напишете в коментарите кой да привлечеме. Сега след матча ще погледнем какво ни е нужно. Имаме много играчи по принцип. Само знам, че на Алекс Майтън на мястото никой не ни е нужен. Ляво крило. Да, може би за негова резерва, да, но като цяло аз ще разчитам на него. Той е страхотен. Ето е статистиката. 4 на 7 удара. Не сме най-атакуващия отбор. Нямаме кой знае колко удари, но пък 3,5 възможности за гол. Приятели, помагайте за трансферите. Важно е. Значи, имаме си страхотен вратар. Макс Лоу от ляво. 79 пейс. Добре се справя. Тиаго Джао сте ме го взели. Супер е. В центъра на защитата много отбори искат да ни вземат Уорал. Той е 62 пейс, но пък аз бих казал, че се справя добре. Според мен се справя добре и не ни е нужен друг централен защитник. Джет Спенс също е страхотен. Филип Цингер Нагел, не искам да го коментирам. Страхотен. Йейтс в центъра, 66 пейс, също се справя много добре. Брайан Охеда и от него съм доволен. Алекс Майтън е супер. Карвало в последните матчове има така слаби моменти, 71 пейс.
Грабан е само с 60 пейс, така че аз искам да привлечем бърз нападател. Не знам Мартин Минчев дали ще успее да ни помогне да влеземе във висшата лига. Ако дадеме за него 2 милиона и половина, ще ни останат още 3 милиона. Няма ли кой да привлечеме бърз нападател? Да, Луис Грабан ще бъде титуляр, но ще има мачове, в които ще трябва да го извада в 45-та минута. Вкарва много, не искам да му спирам головете, но зад него може да спроме двама нападатели, тъй като Уилям Карвалю виждам в него проблеми. В началото на сезона започна добре, но искам да имам зад нападателя един по-свеж играч, по-бърз и повратлив играч. Може и да са двама нападатели, да играем с система с двама нападатели на пейката, няма кой да ни помогне. Може би Джо Уоли е така един добър кос от резервната скамейка, който също може често да играе. Брайан Джонсън също е страхотен и може да играят и на върха на атаката. Виждате ги обаче, че са с около 50-60 шутинг. Ох, много ми е зле гърлото. Лайл Тейлър е с 68 шутинг нападател, недостатъчно повратлив, малко дриблинг, пасинг 56. Определено ти трябва играч зад нападателя, приятели. Зад нападателя или втори нападател. Ето да видим с какво разполагаме. Не знам дали ще успеем да продадем още някой, за да направим още парички. Разполагаме с пари. Тук не са големи заплатите, приятели. Разполагаме с 10 милиона. Аз между другото имам за идея кой да привлечеме, но трябва зад нападателя да върна Филип Цингернагел. От едната страна да играе Алекс Майтън, а от другата да играе Оршич. Чакайте да видим да прата скаут на Оршич. Не знам дали е реалистичен трансфер, но пък защо да не е. Той играе много години в Динамо Загреб. Много години играе в Динамо Загреб и защо? В Болония отишъл. Защо да не дойде в отбор, който иска да привлече, да влезе в висшата лига? Той играе в Болония. Те, ако са го взели този сезон, няма да ми го продадат. По принцип, Филип Цингернагел може да играе зад нападателя. Това, по принцип, е реалната негова позиция в реалния живот. Нека видим обаче какво става. 7-6. Остава си му рейтинга и зад нападателя, когато играе, така че може пък да привлечем и дясно крило, ако имате такава идея. А Уилям Карвалю ще бъде на пейката в реалния живот, в Nottingham Forest. Уилям Карвалю не помирисва терен, наистина. Аз бях много впечатлен от него в началото, но към момента не мога да ви кажа, че съм толкова впечатлен. Така че можем да търсим и дясно крило, и някой, който да играе на върха на атаката. Виждате, разполагаме с 10 милиона, които 10 милиона не са малко. Очаквам ви в коментарите, приятели, пишете. Хайде, това беше от мен. Чао, до нови срещи, мерси, ще се видим пак.